Ако днес сме съгрешили и не носим Твоя плод, ако нашите молитви са лишени от живот, ако днес сме оглушали, Боже, за вика на Твоя глас. Слава на Исуса! Апостол Павел, посланието към галатяните, искам да прочета нещичко, върху което ще се опитаме да размишляваме и дано опита да бъде сполучлив. Галатяни 1 глава от 6 стих. Чудя се как вие оставяте оногова, който ви призова чрез Христовата благодат, и така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е дело на неколцина, що има, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Но ако и сами ние или ангел от небето ви проповядват друго благовестие, освен онова, което ви проповядваме, нека да бъде проклет. Както сега казахме, така пак го казвам. Ако някой ви проповядва друго благовестие, освен онова, което приехте, нека бъде проклет. Защото на човеци ли искам да угоднича сега, или на Бога? Или искам да угаждам на човеци? Ако угаждам още на човеци, не щях да съм Христов слуга. Защото ви известявам, братя, че проповядването от мене благовестие не е човешко. Понеже аз нито от човека съм го приел, нито съм го научил от човека, но чрез откровение от Исуса Христа. Амин. Можем всички да кажем амин? Заглавието е: на кого искаме да угаждаме или криво разбраната лоялност? Казвам го в началото, за да може да следите мисълта ми. Аз се радвам да съм между вас. Спомням си, че по-новата година бях пак това време и ви честих се закъснение новата година, като ви пожелах да бъде по-добра, да бъде по-мирна, по-плодоносна, и винаги казвам, ако е последна, да бъдем готови да срещнем Господа. Когато човек прехвърли 60-те, все по-често се пита, коя ще е последната? Нали? Ще изживеем ли тази? Дай Боже, както казва Словото, числото на годините да стане пълно. Страх от Господа придава дни. Бог да ни помогне на всички. Да живеем по Неговата воля. Когато видях това бебе да плаче, се сетих за нещо. Когато бяхме млади семейства, се събирахме и си споделяхме опитности. И една наша връстничка ни разказва, тя малко след нас роди. Вика, цял ден плаче. Плаче. Друсам го на количка, на кошчето, давам му вода, плаче. И накрая, вика, вечерта се сетих, че не съм го хранила. Млади майки и бащи. Така че те плачат. Алелуя. На кого искаме да угаждаме? Това е един въпрос, върху който искам да размишляваме, или криво разбраната лоялност, по много причини. Една от тях е, че Бог докосна сърцето ми чрез Словото и чрез обстоятелства преди около година, малко по-малко от година. И аз размишлявах върху това и видях някои неща, които искам да споделя с вас. Апостол Павел задава този въпрос, скъпи души, и ние знаем, че той беше ревностен служител и в Римляни 12 глава дори стига до крайност, той казва да не се съобразяваме с този свят, да се преобразяваме чрез обновяването на ума, за да опознаем от опит, що е Божията воля. И мисля, че той беше образец как човек може да се стреми да угажда на Господа. В Словото Божие има много текстове, които така ни съветват да се стремиме да угаждаме на Господа. В Първо Солуняци 2.4 се казва: така говорим, не като че угаждаме на човеци, а на Бога, който изпитва сърцата ни. А в псалмите на няколко места се казва за онзи човек, наречен угодник, или човекът угоден на Господа. Мисля, че в Псалом 4.3 се казва, че Бог е отделил за себе си своя угодник, и в Псалом 16.10 няма да допуснеш угодника си да види изтление. Вие знаете как завършва Евреи 12 глава,
понеже приемаме царство, което не се клати, нека да бъдем благодарни и да служим на Бога угодно, с благоговение и страхопочитание, защото Бог е огън, който пояжда. Това, което ни прави угодни пред Бога, е вярата ни. И наистина Словото казва, че без вяра ние не можем да угодиме на Бога. Но истината е, че като вярващи, много често ние правиме неща, които не са угодни на Бога. Вижте, Исаия 66:4, последната част на стиха казва така: избраха онова, което не ми беше угодно. Това е последното изречение на стиха, той е доста голям. Вършиха онова, което без зло пред мен, и избраха онова, което не ми беше угодно. Аз мисля, че всички съгласите, че между угаждане и угодничество има разлика. Когато угаждаме на някого, ние го правиме за това, че уважаваме човека, за това, че той е ценен, за това, че ние държиме да продължиме да развиваме правилни взаимоотношения с него и знаеме какво харесва, знаеме принципите му, вкусовите му и желаеме да задоволиме част от тях. Угодничеството е нещо по-различно. Много не обичаш, не уважаваш човека, но можеш да спечелиш нещо от него и, както казвам, подмазваш му се. Ден, два, три, докато вземеш това, което трябва да кажеш, и си заминаваш. И повече, като го видиш, минаваш на другия тротуар. Обаче, ако си една година пак ти трябва, пак идваш. Тук става въпрос за един посветен начин на живот. И това е проблем, особено на новоповярвали християни. Колко от присъстващите вярват в Господа преди промените, преди 89-та година? Ако може да се вдигнете ръката само. 30 човека, 40, 10-15%. Всичко е ново вино в нови мехове. Слава на Господа! Слава на Господа! Но истината е, че когато човек идва от света, той малко или много е угаждал на близки, на роднини, на приятели. Аз разделих в къщи хората на 3 групи, но няма да имам такива точки. Аз съм разделил на роднини, приятели и колеги. Хора, с които имаме взаимоотношения. Истина е, че когато сме в света с хората, ние развиваме взаимоотношения, бих казал, на една близост и в тях винаги има желание малко или много да се уважаваме, да си направим удоволствието, когато каниш някой, знае какво обича, какво не обича, да си угаждаме. Истината е обаче, че когато идваме при Бога, полека ние трябва да спреме да угаждаме на човеци и полека трябва да стремим да угаждаме единствено и само на Бога. Искам всички да кажем амин. И това не е много лесно. Това е един преходен период, който е много индивидуален. Много индивидуален. Зависи в каква среда си повярвал, зависи каква скорост израстваш духовно и така нататък, и така нататък. Аз в това отношение имам прекрасни примери, защото моята баба беше вярваща и когато моят баща повярва, той имаше подкрепата и много бързо той отряза всички връзки със света и реши да бъде ревностен. Аз имам разкошни спомени като дете. И затова моят съвет е да бъдем добър пример в тази област. Нашите деца да виждат как се стремим всеки ден все по-малко да угаждаме на човеци и все повече да угаждаме на Бога, като дойде време и изцяло единствено и само на Него да угаждаме. Една среща в моето съзнание, аз бях 12-13 годишен, когато повярва моят баща, се е запечатала много силно. Той беше завършил механотехникума задочно в Русе и малко след това повярва. И дойдаха му на гости колеги, приятели, едно семейство, с които са едяли, пиели са заедно, танцували са заедно и така нататък. И той се казваше Ангел, седна там и така се оглежда, нали, няма музика, няма ни грамфон, ни ракийка, нищо няма. Нали. И баща вика, не се оглежда, вика, тук всичко вече е различно. И му благовества много кратко и в това време майка слагаше масата и той наведе глава и дръпна една страшна молитва. И аз гледам с окото и как гледа, не знае какво става човека. Оня, който пиеше по 300 грама сила, сега се моли и няма сила.
И след това продължи благовестието и този човек повече не дойде в нас. В това отношение моят баща беше много краен. Но истината е, че много често християни, идвайки от света, влизайки в църква, те запазват стари взаимоотношения, стари приятелства и продължават да ходят в двата пътя. Тоест, много дълъг период от време те искат да угодят на всички. И в църквата, и на Господа да бъдете с старите приятели и старите познати. Ако питам колко от вас си държите една бутилка уиски за началника в хладилника, дано да няма такива. Но аз познавам християни, които бяха изненадани, че им казах, че трябва да го махнат това нещо. Понякога, лошото е, ако това ни отнеме целият живот, това застрашава спасението ни. Искам да ви кажа, че ако ние се стремиме да запазиме всичкия си комфорт в света, угаждайки на началници, на роднини, на приятели, ние няма да можем изцяло да угодиме на Господа. Защото коя беше първата и най-голяма заповед? Да възлюбиш Господа? Как? С всичко! Сърце, ум, сила, душа, всичко. Той да е номер едно в живота ти. И мисля, че тук е валидно словото, където в Евреи се казва, че не сте се съпротивили още до кръв в борбата с греха. Защото това нещо не е лесно, и аз ще се спра на някои случаи от Словото Божие и от живота, защото това никак не е лесно. И аз знам, а и вие знаете, че понякога правиме компромиси. И това не радва Господа. Това не е угодно на Господа. Ще започна от родствените връзки. Които са най-силни, а Христос каза, че неприятел на човека ще бъдат какво? Домашните му. Някои млади се чуят, как може, толкова се обича майка, снахата, свекървата, как ще ми станат неприятели? И една от причините да ти станат неприятели, като спреш да огаждаш на тях, като започнеш във всичко да огаждаш на Господа. Чували сте тази поговорка? Кръвта вода не става. Имам много примери от Словото и от живота и в къщи се стремях да я преработя, защото е над 40 минути проповедта. Знам, че тук не е желателно да префърлям 40 минути. Ние сме приятели, ама силното с пари. Нека да отидем на второ летописци, ще започнем от там. Второ летописци. 19 глава. А като се връщаше юдовият цар Йосафат с мир от дома си, Иерусалим, гледачът Иуи, Ананевия син, излезе да го посрещне и рече на цар Йосафат: на нечестиви ли помагаш? И ти, които мразят Господа, обичаш? Затова гняв от Господа има върху тебе. Това е дълга история, няма да я четем цялата, но аз ще ви преразкажа. Йосафат помагаше на Ахав по няколко причини. Първо, те бяха сватове. Знаете ли? Йосафат и Ахав бяха сватове. Синът на Йосафат, Йорам, се ожени за дъщерята на Ахав, Готолия. И те бяха в много близки взаимоотношения. И вижте как Ахав посрещна Йосафат в 18 глава. А Йосафат имаше богатство и голяма слава и направи сватовщина с Ахава и подир няколко години слезе при Ахав в Самария и Ахав закла много овци и говеда за него и за людите, които бяха с него. Още му предложи да отиде с него в Рамот Галат, защото Израилевият цар Ахаз рече на юдовият цар Йосафат: дохождаш ли с мене в Рамот Галат? И той каза: аз съм както си и ти. И ако погледнем нещата от една страна, няма нищо лошо. Първо, те са роднини. Второ, отиват да воюват против враговете на Израел. Тук ли сте? Сватове имат една цел – да съсипят врага на Израел. Обаче Бог среща Йосафат и казва: само за това, защото имаш толкова близки отношения и помагаш на този човек, има гняв от мен в живота ти.
И тук искам малко да се спра. В живота на много християни има явно демонстриран гняв от Господа само за това, защото имат неправилни отношения с неправилните хора и желаят да угаждат на неправилни хора. Първо. Второ, искам да ви кажа, че поговорката "целта оправдава средствата" в царството не работи. Не можеш да преследваш святи цели на святия Бог с каквито и да е средства и с каквито и да е хора. Нека да кажем амин. Повтарям, това е проблем в живота на християни и в живота на служители. Способен тос. Малко послъгва. От дъжд на ветър изневерява на жена си. Дай ще го бутнем тук и ще върши работа. Нали? И след това всичко се разпада. И в живота ти идва Божия гняв. Бог да ни помогне да разбереме, че това е голям проблем. Голям проблем. И в домовете си много често идват при нас и казват: "Ти от нашия род ли си или не си от нашия род?" Аз дойдох на твоята сватба, ти нямаш да дойдеш на моята сега. Ти уважаваш ли ме или не ме уважаваш? И не само това. В много други неща те искат да направят съпричастни и ние се огъваме. Ние отиваме там, където като лод душата ни се измъчва, излизаме оттам с главоболие и какво ли не, но не можеш да откажеш. Не можеш да... Трудно е, тежко е. Се отрази върху отношението на младите. С това Бог да ни помогне от сега да се молиме за бъдещите сватове. Аз имам син за жене. И ще да чуй. Сигурно и вашите ергени му мислената с вълна. И това не зависи много от нас, но ако ние осъзнаеме това и се молиме, аз вярвам, че Бог ще ни помогне. Между деца и родители, аз съм чувал да казват: "Моите родители ме подкрепяха във всичко, сега аз ще ги подкрепям във всичко." Това е много небиблейско. Ако направиш такъв обрек, ставаш като Йосафат: "Аз съм както си и ти." Не. Не можем да подкрепяме децата си във всичко и не трябва децата ни да подкрепят във всичко. Вижте Второзаконие 21:18 какво се казва. Ако някой има упорит син, който не слуша думите на майка си и баща си, но е блудник и така нататък, да го заведеш при старейшините и там с камъни да бъде убит. Не да го криеш, не да станеш съпричастен с него, а да вземеш мерки. Спомнете си как реагира Йонатан, когато разбра, че неговият баща иска да убие Давид. И отново намеренията бяха добри. Един баща искаше царството за своя син. Коя баща и коя майка, кои родители не искат най-доброто за своите деца? Да. Обаче понякога ние ги искаме по неправилен начин и извън от Божията воля. Това е записано в Първо царе 20 глава, 24 стих нататък. Той се съпротиви на Сул и Сул хвърли копието. Но той не се съгласи и не беше лоялен със своя баща. Това са много дълбоки моменти, скъпи души. Когато ние поради близки взаимоотношения, чувствайки, че нашият близък излиза от Божията воля, се съгласяваме да ходим в него в неправилни неща. Тук се сещам за нещо. Това беше преди колко години. Коя година прекратиха закона за военнослуженето, за казармата? Коя година? Преди 9-10 години. Помня последните години, когато вече намалиха службата от... Имаше 36, имаше 24, стана 12, стана 6 и всички знаеха, че след 1-2 години няма да има служба. И аз знам християни, които влязаха в грях със своите деца, за да ги откачат от казармата. Толкова комбинации, толкова хитрости, къде не ги писаха, къде не ходиха на мама, а детето да не отиде войник. Ами да отиде, бе. 6 месеца. Ни служихме по колко? Аз съм да върна службата. Ще имаме събрание специално.
6, 7, 8, 10 месеца е супер. Той е с мене ли си или си против мене? Това е въпрос, който задават колеги, задават началници, задават тъщата, свекървата и ти трябва да кажеш, не мога да бъда с теб. Днеска имаме служба. Аз съм в хвалението. Ма ще звънеш на GSM на пастора, ще кажеш, ще след хвалението. Един път, два пъти, три пъти, ако така продължиш, просто излезеш от Божията воля. Не е лесно. Не е лесно. Знам, че не е лесно. Обаче, Словото казва, че трябва да се съпротивяваме. Понякога до кръв. За да започнем да угаждаме единствено и само на Господа и да станем угодници на Бога или угодни на Бога. Особено във времето, в което живеем, е много тежко. Много тежко. Като че ли олицетворение на това, как ни е трудно да угаждаме на Бога и как искаме да угаждаме на човеците, е една съвременна сватба. Аз от дълго време съм си поставил цел да отказвам да ходя на сватби, защото последните сватби, на които бях, само дете не изгубих съзнание. Спомням си как се женихме ние в средните векове и как се женят сега в 21 век. На времето, като влезеш, поне на нашите сватби тук, веднага за 2-3 минути можеш да разбереш какво става. Никаква музика светска, никакви танци, алкохол, никакъв. Помня, влизаше тържествено сватбата, всички сядаха, сервираха и пастор казваше, ако обичате да се изправяме, да благословиме храната и младоженците. И наставаше мъртва тишина. Сервитьорите спираха. Децата отиваха при родителите. И пастора се молеше, понякога пригладняваше, докато свърши молитвата, обаче се молеше с благодат. И тогава, въпреки че като цяло днес младите знаят повече от нас, обаче тогава ние знаехме нещо. Искам да ви го кажа, защото може да не го знаете. Че сватбата е място и време, когато се сее в живота на младите. Във всяка област на живота. И аз го знаех и поканих 4 пастири, додаха само 3. Знаех колко е важно да има святи хора, да има помазани хора, да те благословят, да те прегърнат, да се молят за теб. Влизаш днеска на сватба, какво да гледаш? Децибелите, като започнеш от радка-пиратка, миниш да те закича с бяла роза и свързваш секс-бомб. Аз ви говоря едно към едно. Аз бях на такава сватба, на 3-то поколение вярващи. Младоженец се развява жертира, а на дан сега няма място. Ще се щупят. Конкурс най-добре танцуваща двойка. Като се обърнеш, отсам 2 бутилки уиски, питаш, тъсма за кого е? За началника. Минус дамаджана с вино? За сватовите. Там 3 маси пият само водка. Там са комшиите. На младите не можем да откажем, имат светски приятели, светска музика. На началника пие уиски. Тоест по списъка на всички угаждаме, обаче он го няма в списъка въобще. После били халтави семействата. Ами, скъпи души, на времето искахме да угодим единствено и само на Господа. И ако минахме през тези бури и на комунизъм, и на не знам си какво и побеляхме, затова защото от ранната младост ние бяхме възпитавани да угаждаме предимно на Господа. Не е лесно. Не е лесно. В живота много често велики лидери са се огъвали и са правили компромиси поради ситуацията, поради обстоятелствата. Какво каза Исус в Матея, когато го питаха, може ли човек да напуска жена си? Той казаха, ами Моисей така и така ни е дал разводно писмо. Как да не го слушаме? Толкова ни харесва. Той каза, поради вашето кровосърдечие, Моисей ви е оставил да се напуска. Отначало не е било така. 19 глава Матея. Разсъждавайте върху това.
морала беше паднал толкова много, че Моисей направи компромис, за да угоди на този народ, там някъде да се рамкират нещата. Нека баш както трябва, ама горе-долу нещо да стане, за да се тушира ситуацията. Чух един пастир да казва, че Моисей направил от израелтянката маршрутно такси. Ползваше до някъде, оставяше, разписваше маршрутния лист и сменяше посоката. След това друг я взима, ползва я, зарязва я и той подписва писмото и той сменя посоката. Аз му казах, то с какви ги приказва глупости. Обаче като отворих 24 глава Второзаконие, нещо подобно има. Нека да отворим на 24 глава Второзаконие, ако обичате. Когато някой вземе жена и се ожени за нея, ако тя не придобие благоволението му, защото той намери в нея нещо грозно, тогава да й напише разводно писмо и като го даде в ръката й, да я изпрати из къщата. А тя, като излезе из къщата, може да иде и да се омъжи за друг мъж. Но ако е намрази и втори мъж, да й напише разводно писмо и като го даде в ръката й, да изпрати от дома си и така нататък, и така нататък. Исус каза, това не беше така. Моисей го направи. Защо? Днес ние като християни, като служители, като родители, правиме компромиси, притиснати от културата, притиснати от роднински взаимоотношения, да не ги разрушиме. И това нещо се отразява, скъпи души, на нашия духовен живот и след това дава много тежки последствия. Понякога изведнъж се отваря врата за Божия гняв в живота ни и ние се чуем, това откъде стана, това защо дойде. Огънали сме се. Направили сме компромис. За доброто на църквата, за доброто на детето, за доброто на колегите. Някъде нещо сме направили. Днес много родители, аз преди време ми проповядах за това нещо, имат проблеми с възпитанието на вече порасналите деца, когато започнат и на църква, и на дискотека. И правят пазарлък. Сутринта ще дойда на църква, а вечерта ще на дискотека. Добре. И така, година след година. И се страхуваме да се конфронтираме. И много често казваме, ами като остарей, кой ще ми отвори вратата? Ами някой казвал ли вече, може да има кой да ви отвори, ама да няма кой да ви затвори. То е по-лошо. Аз съм чувал за такива случаи. Стая на 90 години пречи на всички. Сложат го тук, запрята чергата, сложат го тутатък, му мирисва. Чуе се кой да го правят. Да го дадат в старчески дом и сутринта снахата отива на работа и вика, татко, ще отворя малко да проветря в февруари месец. Вънка минус 15 градуса. Не? И прозореца и вратите. И му маха. И няма кой да затвори. Като се върне, проблема е решен. Татко е отишъл при Господа. Вижте как издребняваме. Какво ще стане като стареем, ако се конфронтираме с нашите деца? Ами Бог да ни даде сили да живеем според Словото, пък Бог ще промисли за старостта ни. Трудно е, тежко е. Имам 1-2 метра вкъщи. Понякога се конфронтираме, понякога той е прав, понякога аз съм прав. Обаче конфронтации продължават и мисля, че това много помага взаимно да се коригираме. Сещам се за нещо много лично. Ще отидем след малко до Даниил 6 глава и тук ще се спрем малко повече. Което искам да ви споделя. Тя е лична опитност, но мисля, че е актуална. Днес много християни имат пълна свобода да танцуват. Ма пълна свобода. Толкова нямат огризение. Всякакъв вид танц. 1981 година току-що бях станал стуковет, вече последна година в бях, беше голяма радост. И Слънчев бряг беше първото договаряне. Моята съпруга беше бремена. Млади хора, 27, 28, 29 години, в разцвета на силите си. Вечерта сме в ресторант, хапнахме, аз не пиех
спрях с алкохола и цигарите веднага, но танцувахме. И аз имах свобода. Смятах, че това е нещо нормално. Обаче се получи една много интересна ситуация. В края на вечерята имаше, как му викат, блусли, вече не знам, така деца клатушкат пригърнати. И се замени с колежката. Тя е една година по-голяма от мен, в разцвета на младостта си, аз една година по-малък. Аз ходя на църква и вече проповядвам Евангелието. Тя беше пинала малко и може би към 1,8 промила имаше в кръвта. По едно време гледам, тя ме прегърнала и аз съм я прегърнала, прямо и тя така, ще заспи. И са клатушками. И горе лампата светва, изгасвам повече, изгасва, отколкото светва. И жена ми бремена вкъщи. И се почувствах толкова омерзен, толкова неловко. Отидах, самолих, в стаята и от тогава не съм танцуваваше. Какво е танца? Задава ли сте въпроса? На кого угаждаме, като танцуваме? Особено чуж мъж с чужда жена. На собствена си плът. Как прославяш Господа, ако на сватба си пил 2-3 чаши шампанско и 2-3 чаши биричка? Нали? И така. Алелуя! Ами аз тогава разбрах, че танца, този интимният танц, е флирт. Флирт. Вижте, когато мъж и жена танцуват танго или блуз, даже бях чел преди време, че когато тангото е излязло на мода, имало страшен бунт в обществото и в католическа църква за това, че това е голяма близост между мъжа и жената. Когато танцуват, винаги има допир на интимни части. Особено пък, ако има и малко алкохол, понякога този допир става с особена плътност. И тогава някои имат пиперуди в корема, други тръпки в слабините, сивите тръпки. Някой ще казва, ами това е брат с сестра танцуват. Ами и Тамар и Амнон бяха брат и сестра, ама един умря. Защото станаха много, много, много близки. Вижте, те са неща, които въобще не мислим върху тези неща. Защо пастири се развеждат? Защо семейства се разсипват? Пише във Фейсбук, аз съм против развода. Ти си против развода, ама танцуваш с пукаш там, нали? Подхлъзнал са брата. Вижте, Бог да ни помогне да ревизираме живота си, след малко ще отидем на един много специален случай и да видиме. Павел казва, едем ли, пием ли, всичко да вършим за Божия слава. Аз искам Бог да ни помогне така да ревизираме живота си, че във всяко нещо, което правиме, да се питаме, угодно ли е на Господа той или не е угодно. Аз много се зарадвах на една публикация в интернет. Тук аз не го гледах по телевизията, но в интернет понякога влизам. Там някакъв водещ направил някакъв панер и прекратил воденето. И един от журналистите му казва, нали, на времето офицерите и войниците влизаха в бой с призива Бог с нами. Къде беше Бог в твоята постъпка? Нека да зададем този въпрос. Когато правиме нещо, къде е Господ? И ако е тук, това ще му бъде ли угодно? Защото когато правим компромиси, винаги слово може да намерим за компромис. Аз малко ще ви докажа. Искаш ли да се изметнеш, със слово може да се изметнеш и да си легнеш спокойно. А когато ние угаждаме на Бога и радваме сърцето му, не гняв, а изобилие от благословение в живота ни. Словото казва, няма да има място. Аз не съм за просперитета. Аз съм за угаждане на Бога, а Бог знае какво да прави в живота ни. Угаждай на Господа във всичко и ще видиш кой ще стане в живота ти. Слава на името му. Нека отидем на Даниил 6 глава. Един много силен случай. Видя се добре на Дария да постави на царство 120 сатрапи, които да бъдат из цялото царство и на тях 3 председатели, един от които бе Даниил. За да дават тия сатрапи сметка на тях и тъй царят да не губи в това време, той Даниил се отличаваше повече от другите председатели и сатрапи, защото имаше в него превъзходен дух. И царят намисли да го постави на цялото царство. Тогава председателите и сатрапите
се стараеха да намерят причина против Даниил относно делото на царството, но не можаха да намерят никаква причина или вина, защото той бе верен и в него не се намери никаква погрешка или вина. И тия човеци рекоха, няма, вижте, да намерим никаква причина против този, освен ако намерим нещо против него относно закона на неговия Бог. Те знаеха. Един човек с превъзходен дух прави кариера мълниеносна. Пленник ли, роб ли, както го искате, така го пишете. Расте в иерархията с космическа скорост. И те казват, чакай бе, то се откъде дойде, къде отиде. Как да го спрем? Как да го спрем? Във всичко е изряден. Така, ние сме близко до него, имаме информация, няма грешка. Съвършен. Обаче той е фанатизиран. Той има един Господ, с него лягва, с него става, с него говори, цял ден е с него. Трябва да направим нещо относно неговия Господ. И те направиха нещо. 7 стих се казва, че всичките председатели, там целият парламент се събра против един човек да го смачка. И знаят, той няма начин, сам ще падне в клопката. И подведоха Дарий. А между другото, те бяха и близки. Ако четете внимателно, Дарий и Даниил бяха в много близки взаимоотношения. И вижте, царя издаде тази заповед и я подпечата. А тя беше заповедта на медияните и персияните, която не се промени. Когато беше мой баща жив, имахме такива закони, не се промениха. Толкова часа трябва да се прибереш. Не се ли прибереш? Вижте какво стана. В 10 стих. А Даниил, щом научи, че била подписана писмената забрана, влезе от дома си и като имаше прозорците на стаята си отворени към Иерусалим, падаше на коленете си 3 пъти на ден, молиш се и благодариш пред своя Бог, както правеше по-напред. Има едно слово. Разумните предвиждат злото и се укриват. То се мъчи лякал в главата си още точно. Чу какво има и отиде да го направи същото. Веднага. Той не отиде да говори с Даниил, да каже, чакай бе, ти не знаеш аз каква вяра имам. Той е против мен, приятели сме, не може да направим някакъв там алинея, член, нещо да отложим. Не, той не се разпраща. Той влезе и реши да не промени своята форма и начин на служение. Едва ли има някой от присъщите, който би постъпил като Даниил? Аз нямаше да постъпя като Даниил. Имам поне 3 варианта. Първият, ще каже 1 месец да не се молиш, в кой знае кой не. Има християни по 6 месеца да се молят. 1 месец. Малха. Таман тук сега заплатата, кариерата, всичко, сега 1 месец. Господ, да не е дребнав. Той вижда сърцето. Това е първи вариант. Втория вариант, при затворени прозорци. Затваряш прозорците, не се молиш. Третия вариант, при затворени прозорци на ум. Господи. Толкова варианти, колкото искаш. Обаче самия факт, че ще угодиш на човека в случая, а не на Бога, да знаеш, че няма да бъде добро пред Бога. И аз мисля, че той се съпротиви до кръв. Той знаеш какво го чака. Той се съпротиви до кръв в борбата. Презря кариера, презря приятелство, презря всичко. Продължавам. Кой ще каже слава на Господа? Можеш ли да избегне рова на лъвовете? Можеш ли, разбира се. Щеше ли да изгуби спасението? Съмнявам се. Има единствен грях, който словото казва, че не представя хулата против Святия Дух. Въобще той нито сърцето ще да промени нито нищо. Малко ще да мине в нелегалност. Обаче никога Бог няма да се прослави по този начин. Искам да разберете, че когато ние твърдо решиме да угаждаме на Господа, това е един от начините, чрез които ние прославяме Господа. Хората разберат, че това не е само дрънкане в неделя сутрин на китари и ходене с вратовръзка на църква. Хората разберат, че това е смисълът, това е целият ни живот. Залагаш бизнеса си, залагаш живота си, залагаш всичко, но не правиш компромис. Днес ние живеем във време на огромни компромиси.
Огромни компромиси. Бог да ни помогне на всички. Яков 4.4. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Ще завърша, понеже малко прикалих. Джон Остин каза, ще проповядай кратко, да поканят пак. А само за да видя живко идвам. Понякога да послужа на Господа. И други неща, няма да ви отекчавам. Скъпи души, много силно дори това в сърцето ми. Че живеем във време, в което искаме да угодиме на почти всички и ако може и остане време да угодиме на Господа. Така е в ходенето на църква, така е в жертването на финанси, така е в взаимоотношенията ни, така е почти във всяка област на живота ни. Да не говоря за бизнес, да не нараня някого. Идват при мен бизнесмени, които се съветват и си изплакват душите, какви компромиси правят, защото ще замине бизнеса им. Викам, добре, бизнесът ти може да не замине, ами ако умреш, ще замине душата, бе. Прескрипани сме почти всички от някъде по някакъв начин. Да се молим един за друг и да вземе това велико решение, да угаждаме на Бога във всичко. Защото тогава, когато ние му угаждаме, стават чудеса. Ще завърша с 3 Царе 3.10. И тия думи бидоха угодни Господу, защото Соломон поиска това нещо. И Бог му каза, понеже поиска това, ще дам и това, което не си искал. И богатство, и слава, и мъдрост, всичко. Защо? Ти ми угоди. Напълня ми сърцето с това. И сега ще видиш аз как ще напълня целият ти живот. Слава да бъде на Господа. Отче, навеждаме смирено глава в събранието на Твоите свети и се покайваме, молейки Те за милост и за прошка. Дай ни сили да спреме с компромисите. Дай ни сили да решиме да Ти угаждаме във всичко, за да можем да видим възстановени църкви, да видим дарбите, да видим мощното движение на Твоя дух в нацията ни. Ти каза, ако людите, които се наричат с името ми, смирят себе си и се покаят, аз ще изцеля земята им. Не парламента, не новите закони, а Твоят народ, когато започне да угажда на Твоето сърце, Ти ще благославиш и ще благославиш. Слава, чест и поклон на Тебе от сега и до вечни векове. Амин. Бъдете благословени. Thank you.